Ай. Стига, не мога да се несе това. Я го занеси сега до ръката. Ама те си скачаме, човек. С 20 кила. Дай там по-дълбоко тъй. Я дай сега потъкате там. Дай го там го ръката. Чакай да измия към. Къприк на малки бебета. Дъски да пет. Клип ли правиш? Никак. Стига, дай. Тя, чакай. Абе, стига, бе. Ще не мога го клатим, има. Девет. Кромеле. Ти моли го клатиш. Я дай там дълбоко. Иде. Девет. Ай, колко камъни са. Много дълбоко, чекай. Те кратко. Дай на мен. Дай на мене вече. Дим. Ясно. Дай. Давай. Чекай обратно. Айде, майсторе. Ето ти. Ти запомни това. Ама се. Тук камъня за едно такова. 0,4 кубика. 0,4 кубик лови, бе. Който иска да мези, който иска да вечеря. Да. Това си е за вечеря. Който иска да мези, кефти да мези, да мезиш, кефти да вечеряш. Кефти с злато, кефти без злато. Трябва да си ситко. Кефти. И сега камъни така се плъзгат, се изпада, виж. Се надаваме такива големи парчета да няма. Значи и само с такова. Само с така напред. Така. Виж как го. Тък. Имаш ли попадение? Фу? Има ли попадение? Заживи. Ево. Тъй. Няма, трябва да махнеш водата да снимаш. Виж тук. Къде се виждат? Виждат се. Добре, виж, чеки пис. Сега доколко ще е такова? Но, ще изпадне. Има ли? Яки капани са. Виж. Те. Вижки са малки. Ай.